Тайните на Райха. Архитектът на Хитлер. Прочут със средновековните си църкви и пазари. Кьолн е и средище на търговия с изкуство. През 1981 един посетител е дошъл да продава. Преговорите са дискретни, защото той е световна знаменитост и желаял да остане анонимен. Има обаче и друга причина за потайността в аукционната къща. Ценните картини са придобити по времето на нацизма. Вероятно от евреи, принудени да ги продадат. Анонимният продавач прибрал около 1 милион германски марки в брой. Това е поредната голяма сума за един забележителен оцелял. Верният архитект на Хитлер и министър на въоръженията Алберт Шпеер. Той е бил любимец на Хитлер, спряган някога за наследник на нацисткия диктатор. Алберт Шпеер е поддържал нацистката военна машина, използвал е робски труд и системата на концентрационните лагери. През целия си живот той е играл ролята на страничен наблюдател, на добрия нацист. Така успял да избегне смъртната присъда. Съдиите от Международния военен трибунал в Нюрнберг не са знаели това, което днес знаем за Алберт Шпеер. Иначе със сигурност биха го включили сред основните военнопрестъпници, които бяха екзекутирани. Алберт Шпеер е бил хитър човек. Шпеер е бил един невероятен късметлия. В Нюрнберг се е държал много умело и е успял напълно да заблуди обвинението. Той е играл ролята на разкаял се човек, който нямал лична вина. Шпеер е крепял изправен Третия райх. Ето защо той е бил виновен за всички престъпления, извършени в онзи период. Той фалшифицирал и изтъргувал своите нацистки мемуари и спечелил цяло състояние. Неговото стремително издигане в хитлеристкия режим започнало през 1933. На 28 години той станал личен архитект на диктатора, нает да претвори грандиозните планове на Хитлер. Това е началото на един много голям комплекс, който ще бъде изграден през следващите години. Първата му голяма задача била проектирането на декора за партийния конгрес в Нюрнберг през 1934. Алберт Шпеер осъществил спектакъла, който искал Хитлер. Той е станал довереник на диктатора. Малцина са били тези, които са се радвали на такава близост. Шпеер ще заяви по-късно: ако Хитлер беше имал приятел, това навярно щях да бъда аз. След конгреса в Нюрнберг дошли и по-големите отговорности. През 1937 Хитлер възложил на своя архитект преустройството на Берлин. Професор Шпеер отговарял за най-големия строителен проект на всички времена. Той се гордеел, че е успял да построи новата сграда на канцлерството само за 1 година. Амбициозният архитект се радвал на положението и властта си. Хитлер е бил това, което хората наричат дявол. Шпеер е сключил с него договор. Той виждал, че програмата на Хитлер не е била съвършена, но е давала изключителни възможности за изява на този, който би е прегърнал с 2 ръце, и той направил това. Шпеер правил това, което искал неговият фюрер. Така си спечелил името на велик организатор и строител. Той е трябвало да бъде архитектът на въображаемия град на Хитлер, наречен Германия, на световната столица на един по-велик нацистки райх. Диктаторът е искал да преобрази Берлин. Алберт Шпеер е бил човекът, който щял да направи това. Германия е трябвало да бъде един внушителен паметник на нацизма. Лондон и Париж щели да бледнеят пред тази нова столица, в която е нямало място за евреи и други врагове на райха. При изпълнението на проекта на Алберт Шпеер били разрушени над 20 000 еврейски апартамента. Около 100 000 души били изселени. Историкът Хайнрих Швендеман няма съмнение относно вината на Шпеер за изгонването на евреите от Берлин. От решаващо значение са били връзките му с СС.
Хората на Шпеер са казвали: трябва ни този апартамент, и берлинските евреи са били депортирани. Така се е действало и Шпеер със сигурност е знаел това. Невъзможно е да не е знаел. Алберт Шпеер изпратил хиляди хора в концентрационните лагери, осъждайки ги на сигурна смърт. Също така ги е използвал като източник на работна ръка. Знаем, че Шпеер е посещавал концентрационните лагери. Виждал е зверствата, извършвани над затворниците в Матхаузен. Изпратил е хиляди тонове стомана в Аушвиц за строежа на завода за синтетично гориво. Едва ли не е знаел за използване на робски труд в него и в другите лагери. Това просто е немислимо. Алберт Шпеер е бил свидетел на много неща. След като нацистите окупират Франция, той позира редом с фюрера пред Айфеловата кула. В окупираните територии има богати находки за фаворитите на фюрера. Алберт Шпеер започнал да колекционира изкуство. Документите доказват, че много евреи и други обекти на нацистко насилие са били принуждавани да продават своите притежания. Други просто са били ограбвани. Сред вещите имало много ценни картини. За Шпеер не било толкова важно дали те са били притежание на еврейски колекционери или не. Той не е бил толкова глупав и суетен, колкото Гьоринг, например. Това не е бил стилът му, той е бил по-изтънчен. Но не мисля, че за Шпеер е било от голямо значение, ако картините са придобити легално или са били изпрани през някоя аукционна къща или дилър. Шпеер станал един от най-големите купувачи на придобито изкуство. Той дори използвал услугите на основния доставчик на Хитлер. Карл Хабершток е бил известен с това, че не го е интересувал особено произходът на картините. След 1938 професор Шпеер закупил от дилъра на Хитлер 6 картини от периода на ранния романтизъм. Сред тях са италиански пейзаж на Якоб Филип Хакерт и сред понтинските блата на Арнолд Бьоклин. Разбира се, че Шпеер, като един от водачите и ръководителите на германската икономика, е знаел какво се случва. Той е знаел, че произведенията на изкуството, които е придобивал, са идвали от еврейски колекции. Нямал е никакви илюзии по този въпрос. Колекцията на Алберт Шпеер, както и кариерата, процъфтявали с разширяването на военните действия на нацистка Германия. Той станал министър на въоръженията през февруари 1942. Скоро след това придобил изключителна власт. Много повече от обикновен архитект. Той е организирал и поддържал цялата военновременна икономика на Германия. Шпеер е работил в тясна връзка с Хитлер, с военните, с СС. Бил е централна фигура във военната машина на нацистите. Той е поддържал хода на войната. Тази война е продължавала, а в концентрационните лагери са умирали хора. Шпеер е блестял на новата си позиция. Той се проявил като опитен организатор. Промишленото производство нараствало дори и когато загубите били огромни. Това икономическо чудо имало обаче ужасяваща човешка цена. Шпеер знаел, че за германската военна машина принудителният и робският труд са имали фундаментално значение. Той е използвал този труд в контролираните от него фабрики без никакви огризения. Министърът на въоръженията достигал производствените си цели благодарение на експлоатацията на концлагеристи и на хората в окупираните територии. За него те били евтина и налична работна ръка. Това е още едно доказателство, че той е бил ключов играч, най-добрият изпълнител на Хитлер.
Той не просто е знаел за тези неща, той е бил директно замесен в тях, знаел е всичко. Бил е престъпник. По-лош от всички останали, с изключение може би само на Химлер. Алберт Шпеер останал до Хитлер до последните дни на войната. След като избягал от разрушения Берлин, той трябвало да свърши нещо важно. Спрял в едно имение в околностите на Бранденбург. Като млад архитект, той го реновирал за своя семеен приятел и доверено лице Роберт Франк. Роберт Франк е съхранявал в своята къща ценната колекция на Шпеер от около 30 картини. Червената армия приближавала и министърът на въоръженията бързал да ги спаси. Ако бъдели заловени, картините като еврейска собственост биха могли да се окажат опасни за сегашния си притежател. В нощта на 23 април 1945 Шпеер лично надзиравал тяхното изнасяне. Алберт Шпеер със сигурност е принадлежал към корумпирания нацистски елит. Този елит е бил една клептокрация и Алберт Шпеер е бил част от нея. Сега знаем, че Шпеер е имал доста голяма колекция. Говорило се, че в края на войната тези картини са били изгубени или унищожени. И както много от митовете за Шпеер, и този е изглеждал правдоподобен. Изгубените картини не са били унищожени, а надежно съхранени в банка в Хамбург на името на Роберт Франк. Само 2 седмици преди капитулацията на нацистка Германия, Алберт Шпеер тайно скрил колекцията си под чуждо име. Това било първото от многото измъквания, осъществени от един майстор-манипулатор. Той е умел да оцелява. Бил е опортюнист, който е притежавал завидни умения в манипулирането на други хора. Неговата колекция е подходящ символ в това отношение. Той успял да спаси ценната си колекция, но през 1946 дошло време да спасява себе си. Алберт Шпеер бил изправен пред военния трибунал в Нюрнберг, редом с други водещи нацисти. Той убедил прокурорите, че бил един художник, незапознат с фактите, който презирал своя бивш господар. Какво беше решението на Хитлер? Решението беше един невъзможен компромис, нещо характерно за Хитлер. Другите обвиняеми наблюдавали с нарастваща ярост, как фаворитът на фюрера, на когото толкова много завиждали, сега се измъквал от бесилото. Алберт Шпеер бил единствения висш нацист, който признал обща отговорност за нацистки военни престъпления, без да признава лична вина. Алберт Шпеер? Животът му зависел от решението на съдията. Невинен. Те се хванали. Той е бил обвиняем, който показал някакво разкаяние за разлика от всички останали. Мисля, че това го е спасило, иначе е щял да бъде обесен. Спасил се от бесилото. Спряганият някога за наследник на Адолф Хитлер бил осъден на 20 години затвор. Някогашният нацистки големец се превърнал в затворник номер 5. 3 години след края на войната, един американски следовател го разпитал за неговата колекция от картини. Когато задавате въпроси, винаги трябва да изпитвате съмнение относно истинността на отговорите. Независимо от това, колко реалистични и ценни изглеждат те във вашите очи. Шпеер излъгал. Той твърдял, че е имал само малка колекция и че не е придобил нищо след 1937. В действителност, той е купувал картини от главния доставчик на Хитлер Карл Хабершток чак до 1940. Карл Хабершток ограбил от еврейски дилъри и колекционери в цяла Европа някои от най-хубавите произведения на изкуството. Той ги продавал на водачите на нацистския режим за техните лични колекции. Сред тези важни купувачи бил и Алберт Шпеер.
На 1 октомври 1966 той бил вече свободен човек. Наред с скритата колекция, той имал още един потенциален източник на доходи – неговите мемуари. Освобождаването му било медийна сензация. Архитектът на Хитлер знаел как да осребри това. Шпеер е бил надарен комуникатор. Той е имал достатъчно време да изгради своето алиби. Той открил идеалната формула за поемане на част от отговорността за зверствата на Третия райх, без да признава лична вина за тях. Той знаел, че ако кажел на всички тези, които са живели по времето на Третия райх, това, което са искали да чуят, те са щели да купуват неговите книги и да аплодират неговите прояви. Някои смятали, че освен да продава книги, той имал и друга мотивация – да изчисти от името си петното на нацистките военни престъпления. Мисията в късния му живот била да изчисти името си. Той трябвало да изглежда като различен, рафиниран германски патриций. Това е образът, с който се представил на процеса в Нюрнберг. Той успял да накара прокурорите да приемат, че не е бил толкова лош, колкото другите нацисти и не заслужава уважението. Виждате състоянието ми, след 20 години все още изглеждам добре. Положението му е било уникално. Имала репутацията на честен човек, на добър нацист. Той е щял да се възползва от това. Различни хора са идвали да го интервюират и така постепенно се изграждала репутацията му на добър сред лошите. Образът на добрия нацист бил много доходоносен. 6 седмици след освобождаването му от затвора в Шпандау, той получил 50 000 марки за ексклузивно интервю. Той играел ролята на разкаялия се нацист, като твърдял: аз няма да мога да се освободя от товара, който стовариха върху мен тези чудовищни престъпления. Той продължавал да твърди, че е замислял убийството на Хитлер. Охотно е обяснявал защо е запазил подробностите за себе си. Когато не се осъществяват, опитите за убийство изглеждат изключително нелепи. Затова споменах само бегло на процеса в Нюрнберг за плановете против Хитлер. Той следвал показанията, които дал преди 20 години. Искахте ли лично да ръководите убийството? Защо не сполучихте в това си намерение? Не искам да навлизам в подробности. Не искам. Това е част от собственото митологизиране. Той разказал как през януари 1945 е искал да пусне отровен газ в вентилационната система на бункера. Не е могъл обаче да намери стълба и да преодолее стената. Спомням си забележката на неговия съперник, архитект Херман Гизлер, който казал: вторият по власт човек в Третия райх не е могъл да намери стълба. Ако той наистина имал планове за убийство на Хитлер, защо просто не е извадил пистолет и не е застрелял диктатора? Бившият организатор и ръководител на индустрията редактирал мемуарите си в продължение на години. Той признавал отговорност, но не и персонална вина. Неговите книги щели да се превърнат в бестселъри. Писанията са били лъскави и сензационни за времето си, защото тогава не е имало такива книги. Той е бил вътрешен човек на ключова позиция, който е познавал Хитлер и имал много какво да каже. Той е имал способността да създава митове за себе си и за поведението си по време на Третия райх. Той написал първата чернова на собствената си биография. В нея той се показал като идеалист, отказал се от материалните придобивки. Бившият хитлеристки министър на въоръженията направил състояние, изградено върху лъжи и полуистини. Той твърдял, че е прекарал нощта в селската къща на своя приятел в последните дни на Хитлеровия райх без определена цел.
докато всъщност трескаво се е опитвал да спаси картини, които вероятно са били насилствено отнети от еврейските им собственици. Шпеер е давал вид, че не е знаел нищо за тези притежавани от евреи произведения на изкуството, нито за Холокоста. Шпеер никога не е изразявал особени огризения на съвестта относно съдбата на евреите. Било му е внушено обаче да приеме, че евреите са страдали ужасно при Третия райх и че той съжалявал за това. Това би било от полза за неговата репутация и историята му щяла да се приеме по-добре от западногерманците и международната публика. Рудолф Волтерс е семеен приятел и довереник, който се е грижил за делата на Шпеер, докато той бил в затвора. Той бил смаян от автопортрета на Шпеер. Неговият стар приятел ясно показал какво мисли за тези внимателно подбрани спомени. Скъпи Алберт, седя и дъвча писалката си и се разкъсвам между старите приятелски чувства и инстинктивното си отвращение. Написаното от теб е по-увлекателно от всяка криминална история. Волтерс, както и много от бившите на режима, са му били много ядосани за думите „Аз носех своята част от общата отговорност“. Тяхната реакция е била просто „Затваряй си устата за Бога“. Шпеер продължавал да играе ролята на разкаял се нацист. Роля, която той усъвършенствал с помощта на своя редактор Йоахим Фест. По това време той е пишел биография на Хитлер и Алберт Шпеер му е бил ценен източник на информация. Хитлер пазеше нещата, които замисляше в тайна. Щях да съм разбрал, ако не живеех всеки ден с работата си, с чертежите си. Все още се чувствам частично отговорен за Аушвиц, дори и днес. Но през 1971 в образа на Алберт Шпеер като добрия нацист започнали да се появяват пукнатини. Историци твърдели, че той е присъствал, когато шефът на СС Хайнрих Химлер е произнесъл прословутата си реч в полския град Познан. В тази реч Химлер е направил откровено заявление относно съдбата на евреите в нацисткия райх. Трябваше да вземем твърдото решение за изтриването на тези хора от лицето на земята. Алберт Шпеер е имал алиби. Той е напуснал преди речта на Химлер. Но твърдението на Шпеер не е било достоверно, защото Химлер се бил обърнал лично към него. Разбира се, това не се отнася до члена на партията Шпеер. Ти не можеш да направиш нищо за това. Това е обвинение в престъпление за всеки в онази зала. Речта е била доказателство за това, че са знаели и са носили отговорност. За Шпеер е било жизнено важно да докаже, че е напуснал срещата в Познан преди Химлер да произнесе речта си, да докаже, че не е знаел какво е казал Химлер. Бил ли е там или не е бил, когато Химлер е произнесъл прословутата си реч в Познан? По-късно той дълго се опитвал да докаже, че не е бил там. След това казал, че да, бил е там, но е изпуснал съществената част, защото е трябвало да отиде на друго място. Това е било друга страна на това пропукване. Той е бил централен стълб във военната машина, използвал европски труд, знаел е какво се случва с евреите. Затова няма значение дали е бил в залата, когато Химлер е произнасял речта си. Затънал е бил до гуша в престъпленията на нацистската държава. Той успял да се измъкне, това е удивително. На Роналд Рейган му викаха човекът от тефлон. Може би Шпеер е бил тефлонов човек, по който не се е полепвала много от мръсотията. Нещо вероятно се е залепило за съвестта му. Алберт Шпеер е потърсил утеха и спасение в един бенедиктински манастир,
където той е бил редовен посетител. Отец Атаназиус Волф станал довереник на военно-престъпника. Веднъж той ми каза: отец Атаназиус, разбирам, че хората не искат да говорят с мен, защото не съм казал много неща или съм ги казал неправилно. Разбирам, когато хората не искат да стиснат ръката ми, защото се бях изгубил. Но се надявам, че Бог ще ми прости. Изведнъж в разговора се появи името на Господ. За разлика от безбройните жертви на неговите изградени с робски труд проекти, Алберт Шпеер е можел да намери утеха в религията. Той се е отдал на спокойна самота, но дори и в манастир той не е могъл открито да признае за военните си престъпления. Той искаше да каже: не знаех за това, но в същото време открито ми заяви: ако бях знаел за това, аз не бих могъл да направя нищо, за това го потиснах, за да мога да действам. Това означава една двойственост. Той направи признание и в същото време го оттегли. Изглежда, че архитектът на Хитлер и министър на въоръженията не е търсил само духовен комфорт. Манастирските стени са му напомняли за затвора, който е бил негов дом в продължение на 20 години. Когато дойде в манастира, той все още беше под впечатленията си от Шпандау. В своята биография той пише, че е сънувал как се връща в Шпандау. Директорът на затвора го посреща на вратата и му казва: хубаво е, че си се върнал у дома. Той написал в съюзническия затвор в Берлин, Шпандау, повечето от материалите за книгите, които са щели да го направят богат човек. Войната приключила, а той успял да спаси живота си и ценната колекция от около 30 картини, придобити от съмнителни нацистки дилъри. Те били скрити на сигурно място в една хамбургска банка на името на неговия приятел Роберт Франк. Франк написал на един друг довереник на Шпеер: 2/3 от картините са крадени. Имахме големи проблеми с тези неща, защото част от тях са били еврейска собственост. Твой, Роберт Франк. Затворен в келията си, Алберт Шпеер е нямал възможност да получи отново картините, които е спасил в последните дни на войната. Той написал на своя адвокат: след като бъда освободен, се страхувам, че ще има обществена реакция, когато се опитам да си възвърна една ценна колекция от картини. Въпреки риска от скандал с краденото изкуство, Алберт Шпеер продал своята история в печатан вид и като телевизионни права по света. Изглежда, че се е наслаждавал на общественото внимание и на ролята си на реформиран нацист. Неговата международна известност дала на западногерманците една представителна фигура, човек, когото са можели да посочат като символ на начина, по който са били експлоатирани от побъркания Хитлер. Техните умения и таланти са били използвани за болни цели, но те изпитвали съжаление за това. Сега е трябвало да гледат напред, защото всичко това е останало в миналото, а най-добрият разказвач на миналото е бил Алберт Шпеер. Знаете, че окончателното решение се държеше в тайна, включително и от мен. Аз не бях информиран какво се вършеше в тези лагери, но чувствах, че там става нещо. Изпитвах несигурност. Тази травма от изтреблението на евреите е постоянно в мен и няма да ме напусне никога. Доста често си мислих, че няма да мога да се освободя от него, че ще нося това бреме до края. Той така и не признал вината си за концентрационните лагери. Това ни показва, че е майстор на приспособяването, че е бил хамелеон. Бил е повече от опортюнист. Бил е човек, който е можел да измисли миналото си отново, ако това е било необходимо. Постоянните му превъплъщения и публично изразените огризения на съвестта се отразили на ключови за него приятелства от ерата на нацизма. През 1971 на неговия приятел Рудолф Валтерс всичко това му дошло в повече и той написал: скъпи Алберт,
Не преставаш да се изявяваш все повече и повече като престъпник, за когото 20 години затвор не са били достатъчни. Бих предложил да се видим отново, когато тази фаза приключи. Когато няма да бъдеш заинтересован изключително само от своята реабилитация. Твоят стар Ер. Алберт Шпеер, някогашният втори човек в Германия, сега бил самотна фигура. Бракът му не вървял и според мен не е имал истински добри приятели. Не е изпитвал нужда от страстна любов с жена. Не се е нуждаел от силна мъжка дружба. Бил е саможив, самотник. Изглежда бившият нацистки големец не се е чувствал уютно в семейната си къща в Хайделберг. Влязох в къщата и имах чувството, че в нея не живее никой. 2 пъти жена му мина край мен, но той не ни запозна. В този дом нямаше топлина. Въпреки че е бил баща на 6 деца, Алберт Шпеер е търсил близост извън собственото си семейство. В края на 70-те години Шпеер признал на съпругата си, Маргарете, че е имал друга връзка. Това трябва да е било голям удар за неговата съпруга. Шпеер отново се е проявил като егоист. Бил е влюбен и е бил обект на внимание, без да се интересува от хората, които са били до него през цялото това време. Пред хората той правил изявления за травмите и бремето от нацисткото си минало. В частния си живот се радвал на връзка с омъжена жена, 2 пъти по-млада от него. Друга негова тайна била скритата му колекция от картини, закупени от нацистки дилъри през войната. Тя е била скрита и съхранявана от стария семейен приятел на Шпеер и негово доверено лице, Роберт Франк. Когато Франк починал, картините били открити в един гараж край германския град Бон. Те се съгласили да си ги поделят наполовина. Алберт Шпеер искал да остане анонимен. По това време много от дилърите и купувачите не задавали много въпроси относно произхода на тези произведения на изкуството. От 1933 чак до 90-те години е имало оживена търговия с произведения на изкуството, произходът на които не е бил внимателно проверяван. Мнозина от дилърите вероятно са знаели, че много от картините са били крадени или са били притежавани от евреи, принуждавани насилствено да ги продадат на германците. По онова време, през 1981, съмнителният произход на картините на Шпеер е могъл да бъде скрит или пренебрегнат. В каталога собственикът е бил посочен просто като частно лице. Името на предишния продавач, прочутия дилър на Хитлер Карл Хабершток, също не е било упоменато. Няма съмнение, че Шпеер е купувал произведения на изкуството, които са били заграбени от еврейски дилъри и колекционери. Той е бил снабдяван от Карл Хабершток, един от най-големите търговци на плячкосено изкуство. Независимо от произхода им, анонимният собственик, военно-престъпникът Алберт Шпеер, е щял да направи състояние от нацисткото си минало. Постепенно картините са били продадени в аукционната къща в Кьолн. След всяка продажба анонимният им собственик е получавал плащане в брой, без фактури, подписи и свидетелства. Общата сума беше някъде към 1 милион германски марки. Нямам представа какво се е случило с тези пари. По-късно неговата вдовица ни попита, няма ли някакви висящи плащания? Ние й отговорихме, не, всичко е било платено, имаме потвърждение за това. По някакъв начин бихме могли да обясним това. Чухме, че е имал връзка с друга жена в Англия.
И отново, всичко се нареждало за бившия любимец на Хитлер. Неговата приятелка живеела в Лондон. Когато от BBC го поканили за телевизионно интервю, Алберт Шпеер съчетал работата с удоволствието. Шпеер се отдал на медийни изяви. Той се появявал в телевизионни програми в цял свят и накрая се споминал в Обединеното кралство, където е бил за интервю. По ирония на съдбата, последното му интервю е било за крадено нацистко изкуство и за столицата на Хитлер, която е проектирал. Той беше мечтател и когато видя моделите, той се изпълни с ентузиазъм и забрави всичките си политически проблеми. Той се срещнал със своята любовница в Лондон, който бившият му шеф е искал да унищожи. 76-годишният човек вероятно е щял да забрави личните си проблеми. Но лондонската връзка щяла да му бъде последна. Човекът, който ръководел нацистката военна машина, починал от кръвоизлив в мозъка. Неговата приятелка била до него. Очевидно това е щастлив инцидент за него. Някой би казал, без да звучи толкова цинично, че това бил добър начин да си отиде. Не е бил добър за дамата, но в общи линии не е лош край. Дай Боже, всеки му, както се казва, труден е в подробностите, но... Това е била снизходителна смърт в сравнение с участта на неговите жертви в концентрационните лагери. Отново съдбата сякаш се усмихнала на този така наречен добър нацист. Шпеер е бил виновен за множество престъпления. Неговият заместник е бил обесен. Немислимо е началникът да бъде оправдан, а заместникът му да бъде наказан по такъв начин. Затова смятам, че Шпеер е бил един невероятен късметлия. До самия си край, протежето на Хитлер успявало да поддържа внимателно изградения си образ на незнаещ, невинен и свестен човек. Това е било най-голямото постижение на Алберт Шпеер. Той е имал късмета, че много от нещата, които директно го обвиняват за преследванията на евреите, много години не са били известни. А когато се появили, фасадата започнала да се пропуква. Един млад студент по философия, Матиас Шмидт, в крайна сметка разбил мита за Шпеер. За разкриването на истинския размер на неговите престъпления е помогнал бившият му приятел Рудолф Волтерс. Той дава и доказателството за участието на добрия нацист в изселването на берлинските евреи. Данните са били записани в типичния педантичен нацистки стил. Общо 23 765 еврейски апартамента са били иззети. Броят на изселените хора е 75 000. По-късно Алберт Шпеер наредил на Волтерс да заличи следите, които го уличават в съучастие в нацистките зверства. Предлагам съответните страници да бъдат унищожени. Четях за това и знаех, че съм последите на една гигантска фалшификация. Отидох в Берлин и започнах от начало. Тогава изплува новият образ на Шпеер. Вече било ясно. Алберт Шпеер е започнал преустройството на Берлин в мечтаната от Хитлер столица Германия, без ни най-малко да го е грижа за еврейското население. След смъртта му историците разбрали, че той е играл ключова роля в изселването на берлинските евреи в края на 30-те години и по време на войната. Генералната строителна инспекция е лишила от дом хиляди евреи, които са били депортирани и много от тях убити. Гледам на това като на първа станция от една железопътна линия, която свършва в Аушвиц, когато евреите са били прогонени от техните домове. През целия си живот Алберт Шпеер е отричал, че е знаел какво се върши в концентрационните лагери. Сега лъжите му били разобличени.
Има документи, които показват, че той е знаел добре какво се случва в Аушвиц. Има документи, които показват, че са инвестирани 13 милиона райхсмарки за разширяването на Аушвиц и за нуждите на войната, но той направил кариера с лъжите си за Холокоста. Шпеер е приел смъртта на хиляди евреи и работещи при робски условия за своето собствено издигане. Какво остава от добрия нацист? Няма такова нещо като добър нацист. Дори да е съществувало, със сигурност това не е бил Шпеер. Той е извършил твърде много престъпления. Мога да ви напомня за една армия от милиони хора, принудени да работят в оръжейната индустрия. Имало е 700 хиляди задържани в концентрационните лагери, които през 1944-та все още са били живи. Около половин милион от тях работили за Шпеер. Това са факти. Алберт Шпеер е лъгал за участието си в нацистките престъпления през войната и е спечелил доста пари през този период. Наравно със съмнителните картини, той тайно е продавал и скици, направени от Хитлер, които той е бил запазил за себе си. Шпеер не е искал да изглежда като човек, който извличал полза от отношенията си с Хитлер. Но ние знаем поне за един случай, в който е продал творба на Хитлер от своята колекция. Той е обичал парите и се е притеснявал как е щял да бъде възприят този факт. Шпеер е умел да върши нещата в страни от общественото внимание. Вършил ги е безшумно. И това е бил още един пример в това отношение. Неговите усилия да получи висока цена за скиците на Хитлер се разкриват в кореспонденцията. Купувачът предложил $3500. Шпеер е настоял на първоначалната си оферта от 4000. Той написал: "Прилагам фотокопия на 3 от скиците на Хитлер. За съжаление, не мога да приема по-ниска от обявената цена за всяка от скиците." За пореден път архитектът, направил състояние върху основи от лъжи, е заработил добра сума от това, което е натрупал по време на лоялната си служба на нацизма. Ако приемем историята за истинска, тя показва, че е водил един дискретен бизнес. Бизнес, който е пазил в тайна от своето семейство и с парите, от който е финансирал своята любовница. Обръщал е всичко, което е имал в пари, в това число и скиците на Хитлер. Не мисля, че трябва да говорим повече за някакъв морал. През 2006 една аукционна къща в Кьолн продала картина на Якоб Филип Хакерт. В каталога липсвало съмнително име. Един еврейски дилър от Лондон платил 430 000 евро. Той незабавно поискал да анулира сделката, когато открил истинската самоличност на предишния собственик – Алберт Шпеер. Още една тайна била разкрита. Шпеер е имал в колекцията си произведения на изкуството, които са били откраднати от еврейски дилъри и колекционери. Алберт Шпеер станал богат човек, като е манипулирал нацисткото си минало. Неговите лъжи и престъпления са били разкрити и са станали известни на всички. Той е бил много умел лъжец. Бил е измамник, умеещ да прикрива информация, да пази тайна. От него би излязъл много добър играч на покер. Алберт Шпеер е бил престъпник и извършил злодеяние срещу човечеството. Ако прокурорите на процеса в Нюрнберг са знаели всичко за дейността му по време на Третия райх, са щели да го обесят. Всичко, което е правил след излизането от затвора, е било да поддържа една лъжлива реалност. Вървял е по едно много тънко въже и през повече от времето е успявал да запази равновесие. Преводач Пламен Генов. Филм му озвучиха артистите Елена Бойчева, Момчил Степанов, Росен Плосков, тон режисьор Александър Тодоров, режисьор на дублажа Милена Манчева, студио Медиалинк.